Здравейте и добре дошли в моят Coinbase профил. Причината да сме отново тук е обичайната. Има криптовалута, която иска да ми даде 2, 3, 5 долара. Колкото дадат, толкова сега ще видим. Аз така периодично се проверявам и почти всеки път има по някой нова, която дава парички. И този път това е, какво е това? Вара. Вара дава 24 долара, но това е най-вероятно, ако си изтеглите портфел или нещо друго, а ще видим колко дава от самия урок. Защото ето тук има 30 долара, които дават, но трябва да си създадеш портфел чрез тяхната платформа. Аз не искам да го правя, затова ще обера дребните доларчета и да започнем урока. Да, първоначално 3 долара ще има за мен. Брех, те много щедри, но всичко друго е заключено. Този урок е лесен, превъртаме набързо. Всички, които гледат моите видеа от този тип, знаят, че Coinbase, нещата с тях стават най-лесно. Предполагаемия отговор не е нужно да четеш, ако не е този. Пробваме втория или третия и в някои случаи се оказва, че четвъртият отговор е правилния. Продължавам напред. Така. О, то какво стана? Значи аз с... Да, това пак е портфел. С един отговор спечелих 3 долара, така ли да го разбирам? Ще проверя в портфолиото ми. Да не би случайно 3 долара да са вече тук. Да, ето 5.42. Така за 5 секунди, дори не са и 5 минутки, или айде да кажем за 2 минутки, изкарах 5 лева и 42 стотинки. Много приятни така парички, които за ново време се изкарват. Затова, ако и вие искате да изкарвате подобни наградки при това редовно, а нямате Coinbase профил, приложението, може да се го изтеглите долу в описанието, където ще го оставя, за което ще съм ви благодарен, тъй като може би и аз ще получа някаква награда от това. Ако това видео ви е харесало, дарете по една палче нагоре и се абонирайте за канала ми, за да получавате и други подобни видеа. Чао!